Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването "Нещата от живота", аз съм Даниела Рязанова. В днешното предаване ще поговорим за различните лица на зависимостта. Зависимостите от алкохола и наркотиците, наречените бичът на нашето време. Защо все повече млади хора посягат към наркотиците, за новите видове наркотици, при които традиционното лечение не помага. В днешния разговор се включва Стоян Атанасов, който е консултант към терапевтична общност Билани. Той самият е зависим, преминал е през пътя и сега помага на другите. Във втората част на разговора ще се включи и психологът Петя Банкова. Останете с нас. Здравейте, господин Атанасов. Аз сърдечно ви благодаря, че приехте моята покана да говорим днес по една така важна тема. Добре заварили. Проблемът с зависимостите наистина е дългогодишен. Говори се все повече и все повече. В последно време обаче като че ли се задълбочава и според статистиките все повече са хората и на все по-ранна възраст, които пробват и от тук нататък тръгват по лошия път. Вашите наблюдения какви са, защото вие можете да говорите от първо лице? Аз съм зависим от над 20 години. Употребата ми започна от 13 годишна възраст, като тогава не бяха разпространени толкова много наркотици, колкото има сега в момента в страната. Нали? Наистина, да. В момента са доста са наркотиците, синтетичните особено, които за съжаление довеждат до много психични проблеми и трудно се откачат хората от тях. Ще поговорим, разбира се, по тази тема. Тя е много важна, но нека да започнем с вас самия. Споменахте, заставате открито и говорите. Вие самият сте зависим. Как при вас се случиха нещата? Как започнахте и какъв път извървяхте до момента? Аз, както казах, започнах на 13 годишна възраст с марихуана. Като много кратък период употребявах марихуана, след това започнах директно на хероин. Тогава му се викаше Став. Като малко по малко, нали, от любопитство, от приятелите ми, тогава бях в такава среда, където те ще пробваш, нали, един път ще видиш дали ще ти хареса, то ми хареса и с течение на времето влезнах в този кръговрат на злоупотребата, защото това си е злоупотреба, над 20 годишна употреба. И това ли е най-лесният път да се започне? Чрез приятели, от любопитство, да се пробва? По принцип няколко са начините, които да прибегнеш към злоупотреба, от разделени родители, от скандали, проблеми в къщи, където дори да си бил добър ученик, това рефлектира в ранна детска възраст на самото дете, което малко по малко се страни от семейната среда, защото тя му рефлектира негативно и търси нова среда, която тая нова среда му е по-интересна чрез употреба на наркотици. Може би усещането за някаква липса, за недостатъчно подкрепа и любов, така ви разбирам. Да, точно така. Няма с течение на тия проблеми семейни, вече няма авторитет самото дете в семейната среда.
И вече след като пробва е много лесно да задълбае. В началото, в повечето случаи, почваш от интерес, нали, да си на едно ниво с другарите, с съучениците си, нали, като малко по малко неусетно, то така се получава, неусетно ти затъваш все повече и все повече, което води до проблеми, много големи проблеми, затвор, болница, смърт при някой. Аз вече съм загубил доста хора, мои познати, които заедно сме започвали, нали, да злоупотребяваме с наркотиците, вече не са сред нас. Но трудно е един зависим да осъзнае, че започне да се занимава с употреба на наркотици, влиза в една голяма самозаблуда, която без рехабилитация трудно може да излезе. Аз съм пробвал десетки пъти, за да справя употребата си или да я контролирам по някакъв начин, не се получи при мен. И от личния си опит, който имам в момента, защото вече съм в ремисия от над 6 години, помагам на зависими като мене да влезнат, нали, в правия път, давам им от личния си опит. Не съм видял един, който да контролира зависимостта си или да се справи самичък. Без рехабилитация. Вие самият как разбрахте, че вече сте преминал границата от употребата към злоупотребата и вече започва да става опасно? Аз, както казах, доста години бях в този магиосен кръг и нямах това съзнание да разбера, че съм затънал толкова много. Вече когато нямах нищо, нямах приятели, нямах отхвърлен бях от семейството си, от близките си и тогава доста хора, нали, ми казваха, нали, предприеми някакви действия да се лекуваш. Аз се виках, сам мога. Пак в моята самозаблуда бях, че ще се справя за пореден път сам, което това съм го пробвал доста пъти и не се е получало. И тогава вече взех това решение да се лекувам, което е най-доброто решение в живота ми, което съм взимал. Това ли е най-трудното, човек да осъзнае и да пожелае да се лекува? Защото няма как да има страничен натиск и някой да го заведе на сила. Трябва сам да отиде, нали така? Да, точно така. На сила нещата не стават. На сила... виждал съм хора на сила да влезат да се лекуват. Правят го заради родителите си, заради някой друг, който ги е, нали, натиснал да предприеме тая крачка, но след това излиза и пак започва. Трябва да го искаш сам, да осъзнаеш, че вече няма на къде, или искаш да живееш, или, нали, другото, смърт, което много често се стига до там. Какъв е рискът? Вие сега казвате, че сте в ремисия вече не малко години, 6 години никак не са малко, но какъв е рискът човек отново да се подхлъзне? Страшен ли е този период? Да, рискът е много голям. Наркотиците и алкохола са навсякъде. Но затова, както казах, трябва да има рехабилитация за едно успешно лечение, което трябва да е в изолирана среда, работа с психолози, за да може, нали, той път е оттъпкан от предишни зависими. Ти като слушаш какво ти се говори, какво трябва да правиш, вървиш по този път и нещата се получават. Като, нали, през този целият рехабилитационен процес преминаваш през много трудности. Сблъсваш със себе си. Ти за твоята за моята над 20 годишна употреба аз съм създал един друг свят, който с едно друго улично поведение, наркоманско поведение, нали, което това всичко трябва да го променя за този рехабилитационен период. За да може да стане един... За да е успешно лечението.
Решихте да станете и консултант, да помагате на други зависими. Как взехте това решение? Трудно ли е в тази роля? Как се усещате? Не ми беше въобще трудно. Предложиха ми и аз още през моето лечение видях, че има смисъл. Виждал съм хора, които съм злоупотребявал и употребявал с тях, нали? Които при тях се е получило, при мен се получи. Защо да не отдам отличния си опит, за да се получи при други хора? Което ме кара да се чувствам горд на моменти. Колко в момента са хората в центъра, които се опитват да се излекуват? В момента са 16 човека резидентна програма и 5 дневен център. По-трудно ли става, няма как да не засегнем тази тема в началото на разговора и вие самият я отворихте с тези така наречена дизайнерска дрога с синтетичните наркотици, тъй като все по-опасни стават, все по-трудно лечими и водещи до все по-сериозни заболявания. Да, дизайнерските дроги, за съжаление, сега са ги правят някакви китайски отрови, не съм наясно точно с какво, но много бързо водят до психически проблеми. Биполярни разстройства, шизофрении, които, нали, при тях малко по-трудно става рехабилитацията, но и при тях се получава, ако имат желание, положат усилие и се труят, нали, за един по-нормален и по-качествен живот. По-бързо ли се привиква към тази дрога или просто е по-лесно достъпна? Тя както е по-лесно достъпна, така и по-бързо се привиква, защото, както казах, аз поне не съм наясно с какво правят тази дрога. Знам, че от някакви неща от Китай, някакви синтетични неща, химии някакви, които бързо ги карат до физически абстиненции и психически. Докато на времето нямаше такива наркотици, имаше само хероин, амфетамини, екстази, трева. Което беше малко по-трудно, нали, влизахме в този омагьосан кръг с течение на време, докато сега много бързо се получават нещата с тези синтетики и водят до много фатални. Да. Все повече се коментира и това, че като говорим за достъпност, масово се зарибяват ученици и в районите около самите училища. Има ли спасение от това? Има ли начин да се ограничи поне? Разбира се, че изцяло ще бъде много трудно да се ограничи. Ами да, има начин, но това не зависи от нас, зависи от държавата, да предприемат някакви мерки, полиция да има в училищата, която да гони тия дилъри от тия училища, които заребяват така в невръстна възраст, където се вика тия ученици. Но много важно е и което също може да спаси децата е самите родители. Ако са малко повече запознати с злоупотребата на тия наркотици и какво носи тя, до какви щети води, нали, те могат сами да предпазят децата си. Говорим повече за наркотици, не по-малко опасно, не по-малко и в по-редки случаи се привиква и към алкохола. Алкохолната зависимост също е бич на нашето общество. Алкохолната зависимост е много тежка зависимост. За съжаление, нали, последните години се наблюдава повече зависимо от алкохол да постъпват при нас, които са в много тежко състояние, повечето с цироза на черните дробове, първи, втори, трети стадии, което пак има оправия, но трябва, нали, един режим на хранене,
работа с психологи, пак рехабилитация, да си пият редовно хапчета и така. И при тях има спасение. Алкохолът е и още по-лесно достъпен. Просто буквално, както е изразът, под носа ни. Да, навсякъде. Дори и аз, децата в квартала употребяват алкохол, които са на по 12-13 години, гледам ги пият бири. За жалост това е. В смисъл, аз съм виждал да пият с родителите си. Това е води вече до възпитание, нали, от самия родител. Може ли да се каже, че е еднакво трудно измъкването, лечението, както от наркотиците, така и от алкохола, или при едното е малко по-лесен начин? Не, лесен начин няма. Дали ще е наркотици, алкохол или хазарт, или някаква друга зависимост, зависимостта си е зависимост. Всичкото е в главата ни. При всичките е едно и също. Едно и също трудно. При вас в центъра има ли алкохолно зависими? Има, да, има алкохолно зависими. Половината са алкохолно зависими. Другата половина са полизависими. Разкажете малко как преминава един ден във вашия център на рехабилитация. Може би откъде се започва? Какво се случва? Един ден преминава там в следния ред. Има режим, има правила, които един зависим с годините употреба е забравил за тия правила и си прави каквото си иска. Нали? Ние се стремим да вкараме да научим тия хора на тия правила, на този ред на дисциплина, като се започва от сутринта с оправяне на леглото, с лична хигиена, закуска. При нас те си приготвят закуска, обяд, вечеря, нали? Учим ги на трудови навици, имат от определено време няколко часа работа с психолози, индивидуална работа с психолози, групова работа с психолози, консултации с консултантите, нали? За да може тия хора да обработват дефицитите си и да се променят и да градят нагоре. Те всъщност са в изолирана среда. За какъв период от време горе-долу се случва това? Може би те не стоят все пак много дълго време при вас. Идват и нови или как става? При нас рехабилитацията е 9 месеца, изолирана среда и 5 месеца ресоциализация, дневен център, за да може след първи етап, след 9 месеца, да се социализират, пак са наблюдавани, пак, нали, от нас консултантите и от екипа на терапевтичната общност, правят им са тестове, правят им са дрегери, за да може да свикнат през тези 5 месеца с живота, който е навън, които, нали, те 9 месеца горе са затворени, имат, нали, разходки напред-назад, футбол, басейни, някакви занимания, но все пак, нали, това е начина. Изолация и след това ресоциализация. Имате ли много случаи, при които се връщат отново, не успяват да се справят в реалната среда? Да, намират се такива случаи. Няма от първия път не всеки успява, но това също не зависи изцяло и от нас. Както казах, зависи много и от родителите. Много хора манипулират родители си, дори докато са в рехабилитацията, да излезнат по-рано, да прекратят програмата си, че повече няма да употребяват, че ще работят. Такива неща, които, нали, родителите за пореден път се съгласяват и с коня да им вярват. И те много често в този етап, като излезнат, се връщат отново към употреба. Както казах, нали, ако вървят по пътя, който е оттъпкан, ще има успех. Но това не зависи изцяло от нас, зависи от родителите. В много големи случаи родителите саботират децата си. В тази връзка за финал, какво да кажем и на родителите, и на подрастващите? Родителите как да реагират, каква подкрепа да оказват и при кои първи сигнали да реагират, да насочат децата си, за да ги спасят, и може би някакъв апел към тези деца. Много често го
правим, включително и ние като журналисти и много заинтересовани страни, но вие какво бихте казали? Към родителите бих се обърнал като видят децата си, нали, че привод от правия път, да вземат някакви мерки, ако чрез работа с психолози или рехабилитация, защото нещата ще се задълбочат още повече и повече. Много често, за съжаление, съм чувал, нали, на мен, на моето дете няма да се случи, но в последствие с времето се случва на тяхното дете, да вземат някакви мерки. Просто да не остават нещата така, детето им вече е с как да го кажа, с друго мислене, като е започнал да употребява, не е същото. И да му нямат доверие. Просто да се обърнат към компетентните органи, които могат да им помогнат. А към самите деца, мога да кажа, не употребявай, това не води до нищо хубаво. Все повече и повече затъж и те води до много по-лоши неща. Така да приключим с вас. Сърдечно ви благодаря за този разговор. Желая успех на вас и на всички, с които работите. И дано някои от тези, които ни гледат, да се вслушат в думите ви и да се получат от този наш разговор. Дано да се вслушат, да вземат. Аз, както казах, дълго години бях в тая самозаблуда, докато не стигнах дъното и нямаше просто на къде. Загубих много неща в живота си, сега искам единствено да живея един пълноценен и по-качествен живот, да се наслаждавам на детето си и да го гледам как расте, защото много хора нямаха този шанс. Благодаря още веднъж и успех. И аз благодаря. Казвам здравейте и на вас, госпожо Банкова. Добре дошла в нашето студио. Благодаря за поканата. С вашият колега изговорихме част от нещата. С вас да продължим обаче и от психологическа гледна точка, как те стоят. Захванахме темата за промяната в субстанциите. Говорим за това, че вече има по-различна, по-тежка, по-трудно лечима дрога. Също така и, че лекарства там не помагат. Тук вече се намесва друг фактор. Разкажете малко повече за това. Да, така е. Искам да използвам възможността да кажа, че днешният ден е благодатен за това да си помислиме, че зависимостта не е само личен проблем, всъщност е сериозен обществен и здравословен проблем, който засяга все повече семейства. През последните години това, което се наблюдава, е промяна в употребяваните вещества. Ако допреди години се борехме с хероина и хероиново-зависимите, за които съответно имаше някакво медикаментозно лечение, на този етап картината е доста по-променена. На преден план са синтетичните наркотици и стимулантите, каквито са амфетамини, метамфетамини, така наречената дизайнерска дрога и съответно кокаин. Много често това, което наблюдаваме, е те да бъдат комбинирани и не е рядко пък тази зависимост се комбинира съответно с други зависимости, като алкохолната, като хазартната зависимост и други различни криминални фактори, което всъщност до известна степен затруднява подхода и лечението. Това от своя страна изисква един нов подход в лечението на зависимостта. Това, което дава резултат, е така наречения линеен подход. Линейният подход от своя страна включва една дългосрочна терапевтична програма, рехабилитация, ресоциализация и последваща поддържаща терапия на лицата. Но може би изключително важно е да знаем, че зависимостта не се опира само до употребата на дадено вещество. Зависимостта е свързана с начина на мислене, с емоционални дефицити на лицата, с трудности за справянето, с семейството, дори и с липса на умения за адаптация. Респективно, тъй като към днешна дата няма никакво медикаментозно лечение и само единствено терапията и линейния подход работи, ние не можем просто да спрем веществото без значение кой е зависимият. В крайна сметка нещата опират до това, че за да има някакъв успех в борбата и в лечението с зависимостта,
Трябва човека да може да започне да изгражда един нов начин на живот, да има нова среда, да има нова ценностна система и изобщо да може да поема една нова лична отговорност. Същото се случва посредством система от методи, груповата терапия, индивидуалната терапия, изграждането на социални умения, които са изключително нужни за лицата, които имат зависимости. Също така създаване на връзка с семействата, да се свържат отново с семействата си. Ключово е да се работи и върху трудовата адаптация, за да може постепенно индивида да премине към един нормален начин на живот, който той има. Това, разбира се, е един много дълъг и труден процес, но добрата новина е, че има надежда, има възможност, има шанс. За да се получи цялото това нещо, за да може един човек да се промени, е необходимо той да получи една подкрепа, да получи една структура, да получи една среда, в която да бъде чут и приет. Това, което казвате, означава, че фокусът наистина все повече се измества към това, че тези, които пробват, имат някакви емоционални дефицити. Защото допреди време, да, допускахме и този вариант, но повече като че ли клоняхме към това, че младите пробват от любопитство. Сега обаче се оказва, че не е съвсем така. От работата, която ние имаме в терапевтичната общност и въобще от моята работа и досег са зависими и от всички неща, които се случват на научно ниво, всъщност се вижда, че това изобщо не е така. И наистина основният проблем не е, че просто даденият индивид пробва определено вещество, а той има своите емоционални дефицити, които ако той не успее да ги регулира, да ги вкара в рамка, да ги структурира и да ги подреди, няма как да продължи лечението и лечението тогава не би дало никакъв резултат. При всички случаи ли това тръгва от семейството? Или просто може да бъде нещо съвсем различно, но семейството да не го вижда, да не го осъзнава и да не може да го подкрепи? В голяма част от случаите семейството има своята роля, но това не означава, че тръгва непременно от семейството. Всеки един индивид в живота си има различни периоди. В тези периоди той съответно преживява една или друга травма. Но да, напълно е възможно семейството да не разпознае признаците, да не може да го подкрепи на време или тогава, когато започне да го подкрепя, то да бъде твърде късно. Много често самото семейство влиза в ролята на така наречените съзависими. Те от една страна искат да помогнат на близкия си, но в същото време от страх, че ще го загубят, подкрепят и поддържат тази зависимост. Така че това, което ние всъщност правим, е да работим както с зависимия, така и с неговото семейство, защото това е една битка на цялото семейство и на цялото общество. Как стигат зависимите до вас? Отворихме за кратко темата и с вашия колега, защото един човек, ако сам не прояви воля, няма как. Все пак говорим и за голяма част от хората, които са пълнолетни, трябва сами да осъзнаят, че имат проблем. Как се случва този процес? Най-вероятно е много труден да го осъзнаят, за да стигнат до вас. Една голяма част от тях идват при нас, за да по молба на своите близки, защото вече всички са в такава безизходица и под една или друга форма връзката между зависимия и близките се е запазила и зависимия чувства някаква отговорност да удовлетвори потребността на близките си, което всъщност е първоначалната стъпка. Това, което обаче се случва, попадайки в програмата, всъщност е да промениме начина на мислене и да си даде зависимия ясна сметка, че всъщност тази отговорност е лична. За това именно и поемането на лична отговорност е част от процеса на лечение. И когато той осъзнае, че тази отговорност е лична и той трябва да вземе собствения си живот в ръце, тогава започва да настъпва промяната. Има зависими, които идват, защото те са достигнали до осъзнаването, че имат нужда от подкрепа и лечение, но има и една част, които идват заради близките си, което всъщност не е лошо. Важно е в крайна сметка лицето да стигне до ясния извод, че живота е в неговите ръце и той трябва да поеме лично отговорност за собствения си живот, което всъщност правим в терапевтичната общност. Може би тези, които не идват съвсем по собствено желание, по-трудно ви се доверяват, по-трудно се случват, може би, нещата при тях.
Да, как успяват да ви се доверят? Бързо ли се случва това или отнема време? Разбира се, че отнема време. Той въобще целият процес по лечение отнема време и е труден. Това се случва през груповата терапия и през индивидуалната терапия. Силата на групата е много мощна. Групата я използваме като огледало. Тя дава една рефлексия на зависимия, през която той може да започне да има някакви осъзнавания. Съответно в индивидуалната работа и в индивидуалната терапия подхода върви така, че той да може ясно да осъзнае, че всъщност той е стълба, той е центъра на своя живот и трябва да започне да се лекува сам и сам отговаря за съдбата си. Така че да, труден и дълъг процес е, но е много благодатен тогава, когато в един момент зависиме стигне до него. Не мога да кажа става за една седмица, за един месец, за 2 месеца. Всичко това много зависи от самия човек, от самия индивид, от неговата ценностна система, от начина по който е бил възпитан и въобще до каква степен трябва да се променят ценности, емоции, социални навици и умения. Много е индивидуално и затова ние към всеки един имаме индивидуален подход. Зависи ли също и от това на каква възраст е и от колко време употребява? По-лесно се работи с младите, които от по-скоро са започнали, или с по-възрастни хора, които от по-дълго и време употребяват съответно? Тук също няма някаква формула. Изобщо в цялото нещо няма конкретна форма. Отново опираме до индивида и до самия човек. Младите може би имат по-голям стимул, защото за тях стои стимула, че им предстоите първа живота и е добре сега да си го вземат в ръце. И е много благодатно тогава, когато в терапевтичната общност има и друг, който е от по-дълго време зависим, който е на по-голяма възраст и казва: не правете моята грешка, и през собствения си живот, през своята призма му показва, това е силата на груповата терапия, че всъщност е добре сега и е добре на време да започне. Така че отново няма формула. В психологията, в психотерапията при зависимите няма формула. Нямаме точен ден, час, период, в който ти започваш, лекуваш се, на тази възраст е по-добре или на друга. Мотивацията всъщност е тази, която движи индивида да започне по-бързо да се лекува или не, която разбира се идва от терапевтичната общност. Сам няма как да се справи. Може би много по-специфична работата на психолога, вашата в случая, когато работите с зависими, отколкото с други хора с други проблеми, или има нещо общо? Ами не, доста специфична, доста различна е. Ние първо се сблъскаме с това да мотивираме зависимия, да започне да си обръща внимание, да започне да се лекува. Най-вече първоначално сме, преди да сме психолози, едва ли не сме социални работници, защото трябва да му изградиме социални умения, социални навици, той въобще да може да общува с общността и с всички останали. Едва тогава започва терапевтичната част, в която той трябва да осъзнае къде е проблема, как да се справи с него. И всъщност подходът е много по-различен. В другата терапия човек отива с даден проблем и осъзнава, че го има, докато при зависимите това не е така. И много от тях идват и казват: аз нямам проблем, аз съм тук, защото нашите така искат. И ето тук е препъни камъка и тук е така на специфичен момент, в който ние трябва да се умеем да мотивираме индивида, за да почнем да работим с него през психологичната подкрепа. След като премине определения етап на престой при вас, на изолираност, след това най-вероятно продължава контакта. Доколко е важно това? Защото вече във външния свят е много по-лесно отново да тръгне по същия път. Изключително важно е програмата да продължи. Той има нужда от рехабилитация и ресоциализация. Съответно, промяната и лечението не завършва само с завършване на терапевтичната програма в терапевтичната общност. Продължава в друг център, който започва да работи с индивида тогава, когато той вече е в крайна сметка сред обществото. И е изключително важно той да бъде ресоциализиран, защото иначе не би могъл да се адаптира и, както самата вие казахте, е много лесно отново да тръгне по този път. Така че, за да може да задържи емисия, е необходимо
последваща рехабилитация, ресоциализация и в последствие поддържаща терапия. Защото много важно нещо, което трябва да знаем е, че борбата с зависимостта е за цял живот. Зависимият трябва да свикне с мисълта, че това е нещо, което му е до живот и съвсем не означава, че ако е задържал ремисия 1 година, 2 години, може да се отпусне и да си каже не. Готов съм. Как общуват, как комуникират, как се сработват самите зависими, когато са заедно в центъра? Успяват ли наистина да водят нормална комуникация или има периоди там на адаптиране, защото всички те, както вие казахте, са индивидуални личности с различна степен на зависимост, с различни разбирания и приемане на това? Да, така е. Има един период на адаптация. Първоначално всеки един зависим постъпва, влиза си с неговото, с нездравото поведение. Естествено, през нездравото си поведение се опитва да комуникира. С някой успява да комуникира през нездравото поведение, но от друга страна в програмата има индивиди, които са с по-дълготраен престой. Те вече са започнали да здравеят и те са огледалото и примера и повеждат новодошлия в този момент на адаптация, така че той да започне да осъзнава мислите, действията, постъпките, да започне да ги контролира и да се съобразява с групата. Съответно, съществена роля имаме и ние екипите, защото те са нашият контингент, а пък ние сме техният ресурс. Наскоро направихме един много интересен експеримент в общността, направихме размяна на роли. Екипите влязохме в ролята на резиденти, а резидентите в роля на екипи. И изумително беше да наблюдаваме как те ни копират. Всъщност, ние държейки се като тях, те прилагаха нашите методи и за целия екип на Билани беше много удовлетворяващото, защото това означава, че излизайки навън, те ще продължат да ни копират и да здравеят. Така че беше едно много вълнуващо събитие в Билани това. Госпожо Банкова, ще ви попитам и още нещо. Като цяло темата за обществото ни и отношението към тези хора. Все още има много предразсъдъци, до голяма степен може би са обосновани, в другата си част не, но доколко е важно като общество да бъдем по-подкрепящи. Разбираме за семейната среда, за приятелската, но това е един процес, който може би трябва да има някакъв друг отзвук в обществото. Абсолютно подкрепям. Обществото ни е изключително заклеймяващо спрямо зависимите. Това е нещо, което обаче по някаква форма е необходимо да се промени, защото те няма нужда да бъдат заклеймявани. Това са хора, които всъщност имат нужда от лечение, подкрепа, съдействие и без това те просто няма как да успеят. Освен това няма никой, който да е застрахован, така че може би е добре да влизаме малко и в обувките на семействата на тези зависими. Разбира се, необходимо е според мен лично да се наложи и малко повече превенция. Тези неща да започнат да се говорят още от училище и като казвам от училище, говоря от съвсем ранна възраст, защото в момента прагът на зависимостта е паднал изключително много, да се започне още от първи клас, да се започне още в семейството да се говори за тези неща, така че да има някаква форма на превенция и може би е добре и държавата да вземе своето отношение, тъй като на този етап няма никаква държавна политика, нито стратегия за борбата с зависимостите. Какво е най-важното нещо, което трябва да залегне в една такава стратегия? Откъде трябва да се започне? След като няма, трябва да се започне от някъде. Какви трябва да бъдат акцентите? Акцентите трябва да бъдат насочени върху това, че терапевтичните общности трябва да бъдат подкрепяни. Тук не говоря за едно просто финансиране, да се дадат едни пари на някой, който да ги изхарчи, но те трябва да бъдат стратегически подкрепени, така че да може да има пълноценна програма, в която да се включват абсолютно всички компоненти и след като индивида
завърши тази програма, да се ресоциализира, като не бъде сочен, а бъде трудово устроен някъде. Въобще не говориме за някакви постове, позиции или нещо подобно, но да му се създаде една пътека, в която той да може да тръгне, защото в противен случай битката в момента се води само от семейството и зависимия, но това в крайна сметка е проблем на цялото ни общество. Достатъчно ли са тези общности, тези центрове, в които да отиват зависимите? Допреди години по-често се говореше за комуни в чужбина, което беше и много труден достъпът, поне по това, което аз знам. Вече имаме в страната, но достатъчни ли са те, достатъчно активни ли са наистина, за да бъдат в полза? Аз нямам поглед над всички общности в страната. Моят поглед е над нашата терапевтична общност. Случва се да идват при нас хора от други общности, вероятно и от нашата общност може би отиват в други общности. В момента не мога да кажа дали са достатъчно или не. Важното е в една терапевтична общност да вземе този проблем наистина като кауза и като мисия и да вложи цялото си старание и усилие, защото в противен случай зависимите не биха могли да се справят. Така че всъщност ключа е отговорността на терапевтичната общност и това да бъде кауза и мисия на тази терапевтична общност, каквато е за Билани и която в годините всъщност само това е доказала. Така че на въпроса ви всъщност не мога да отговоря точно дали са достатъчно или не. Има на този етап, но и е необходимо повече подкрепа за тези терапевтични общности и намеса на държавата, защото сега малко сме сами така в едно поле, в което се опитваме да укрепваме и заздравяваме зависимите, но без държавна политика и стратегия. Каква е, може би все пак правите своите анализи, може ли да се каже каква е успеваемостта? За хората, които казвате, такава зависимост остава завинаги, човек трябва да си има едно на ум, но все пак има хора, които са се измъкнали, които са създали семейства, които са продължили живота си. Каква е успеваемостта? Аз много искам да акцентирам, ситуацията не е безнадежда. Има надежда. Тази надежда да се измъкнат все повече се увеличава. Естествено, пак мога да говоря от позицията на терапевтична общност Билани. При нас успеваемостта е 64%, което е изключително голям процент. Хубавото при нас е, че ние се бориме дори и за един. Така че процентът на успеваемост не е малък. И смятам, че всички зависими е добре да вярват, да повярват в себе си, да повярват в близките си и да се доверят на терапевтите си. Хубав финал за нашия разговор, въпреки че не от най-приятните тази тема. Мисля, че това е достойно за завършване, защото има надежда, така да го кажем, да се пазят хората, ако случайно има такива, които са тръгнали по някаква причина по този път, да се доверят на специалистите, има надежда. Благодаря ви за този разговор. Благодаря ви и аз.